За пореден път в това студио, но не само в това студио, тук е председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Този път в опит за равносметка на една много драматична седмица, в която вътрешен министър Веселин Вучков, вътрешен министър на ГЕРБ, сам подаде оставка и предизвика трус в управлението, но предизвика и подозрения за съучастие в някакъв сценарий, за принуда на премиера Борисов да смени ключови фигури в сектор сигурност, нещо, което той дълго време отказваше. Здравейте, господин Цветанов. Здравейте. Притеснен ли сте? Разбира се, че ситуацията, която се разигра последните дни, всеки един нормален политик би трябвало да бъде притеснен. Не, вие притеснен ли сте? Лично вие? Лично от създалата ситуация, да, защото това са възможни спекулации, които тиражират в публичното пространство определени политици от опозицията, които се отклоняват от основният център на нещата, които се случиха през тази седмица. И точно затова имаше и тази ярост в премиера, защото сами разбирате, че когато в България идва на посещение директорът на ФБР, когато в България пристига президента на Азербайджан, когато в България от вчера влезе в сила новият закон за енергетиката, с който се намаляват около 300-350 милиона лева от дефицита, който трупа ежегодно енергетиката в България, разбира се, че има много добри политики, които се реализират. Имаше политически консултации при президента и фокус изцяло се измести с оставката на вътрешния министър, което съвсем разбираемо, разбира се, защото във всяка една държава... Да, това идва отвътре, господин Цветанов. То не идва отвън. Оставката на вътрешния министър е вътрешен проблем. Кой искаше да измести фокуса върху тези основни неща? Това е личен акт на министър Вучков. И просто съвпадна с тези две посещения и се създаде действително висок градус на напрежение в обществото и по-специално в политическите среди. А защо съвпадна? Решенията, които взе премиера Борисов, бяха много бързи, много навременни, защото трябваше да се спре всякакво разрастване на тази спекулация и разбира се да може правителството да влезе в същото си русло на управление, което видяхме в последните 4 месеца. Между другото, вие видяхте ли се с шефа на ФБР, с Джеймс не, Коми? Не, се видях. Няма и как да се видя. Не бяхте предвиден в тези срещи. По принцип тези срещи винаги се правят с представителите на изпълнителната власт и съвсем закономерно и съвсем нормално е да бъде по този начин. А познавахте ли го? Познавате ли го? Не, него специално не. Познавах не сте се виждали, когато пътувах? Стария директор, докато бях аз министър, 4 пъти се виждах с стария директор, господин Мълър III. Знаете, че той имаше най-дългия мандат като директор на ФБР, 12 години. Имахме възможност дори да подпишем и меморандуми с ФБР. Знаете, че ние дадохме основен акцент на борбата срещу киберпрестъпността. Увеличихме звеното за компютърни престъпления в ГДБОП, да, точно знам. По препоръка на ФБР. И мога да кажа, че дори Мувър, когато беше в България, имаше възможност тогава действително да се срещнем тук, в България. За какво да си говориха сега премиера и Коми? Не чухте ли? Не знаете? Ами, да, разбира се, че знам от тези акценти, които са били в посещението. Всичко е свързано с основния акцент към България, защото България в момента е на изключително важно стратегическо място за геополитиката, която се развива в нашия какво регион. Какво обаче? Нещо конкретно? Мога да кажа по-специално за киберпрестъпността, което също винаги е било фокуса и акцента на тези работни посещения. И това е част от основната тема. Киберпрестъпността. Която, да, Кони така. Идва тук заради киберпрестъпността. И киберсигурността. Вие виждате, че в момента и акцентите, които вчера бяха лансирани в публичното пространство, също и ЦРУ променя политиката си точно в основни акценти в тази посока и в тази линия. Защо обаче премиера беше толкова ядосан? И той не беше ядосан на някакви външни вредители, така да кажем. Аз ще помоля сега нашия режисьор Влади Балкански да пусне този синхрон, който според мен ще остане паметен от летописа на тези дни. Нали, Влади? Те ме занимават чингиджийски номера. Те ме занимават с дребнички такива проблеми да ме вкарват да се обяснявам аз. То политически правилно ли? Подкрепящо правителството ли е това? Изнудване ли? В най-важния ми ден, стратегически ден, когато цялата ми концентрация е там, те ми задават гата. Ако си мислят, че някой с приказките те го държели,
Те една година, ако са ме държели, те искаха ме съсипат. Сега ме съсипат. Държели ме за шлифера, да речем. Виждали ли сте го толкова ядосан, Борисов? Е, виждал съм го, разбира се. А защо така ядосан? Кои са тези те в парламента? Той не казва Веселин Вучков ми прави чингиджийски номера, той казва те. Визира ли и вас в тази група? Не, не. Това мисля, че е несериозно. Кои са те? Защо да е несериозно? Много? Защото няма как да участвам в подобен сценарий, а и няма как Веселин Вучков да се подаде на подобен сценарий. Веселин Вучков... Кои са тези с чингиджийските номера? Можем да приемем, че има грешка в начина, по който се подаде тази оставка, но сами трябва да си дадем оценка за дейността на Веселин Вучков във времето, когато той е бил част от ГЕРБ. Аз се надявам, че ние ще ползваме тази експертиза, защото той е един добър преподавател и той участва винаги в нормативната промяна, която е била във вътрешно ведомствен план. Кои са с чингиджийските номера, господин Цветанов? Аз не мога да отговоря на този въпрос. Питахте ли премиера? Кои са тези, които му въртат чингиджийски номера? Може само да се предполага. Кои? Кои? Но, предположете, не, кои реформаторите? Смятам, че е несериозно да... ДПС. Вижте, можем да приемем, че всеки би могъл да бъде част от някакъв подобен сценарий. А защо? Но това, което мога категорично да заявя, познавайки добре Веселин Вучков, никога не би влязъл в подобен сценарий. И когато един човек сдава дадена позиция, аз смятам, че никога не трябва да влизаме в това да унищожаваме даден човек. Добре, Дима, защо? Все аз пак, също мразя колективната ненавистица. Трябва да имаме оценка за цялостното поведение и неговото участие във всичко това, което сме правили. Но какво се е случило междувременно? Всички питат какво се е случило, защото това довежда до няколко интересни за това движения. Нещо, за това нещо единствено само Веселин Вучков знае кое е натежало в него самия. Мислите ли, за да че вземе? Ще си каже? Не знам. Не мога да ви кажа. Вие говорихте ли с него? Говори се, че е ваш човек. Затова ви питам. Вижте, много са хората, които казват, че са мои хора и мои човеци. Това, което категорично мога да заявя, е, че аз съм работил с професионалисти, докато бях вице-премьер и министър на вътрешни работи. И когато хората си гледаха професионално своята работа, те бяха оценявани и бяха поощрявани от мен като вице-премьер и министър на вътрешни работи. И мога да кажа, че Веселин Вучков, Димитър Георгиев, които бяха мои заместник министри, те бяха безупречни. Карин Георгиев, Станимир Флоров, Цоновски, Неделчо Стойчев. Да, но... Това са хората, които са изнесли много тежки престъпления, които са извършвани на територията на страната и те са дали всичко от себе си, за да постигнем тези резултати. Защото ние забравихме, госпожо Колезис, ние забравихме отвличанията. Ние забравихме тези успешни операции, не, за които бяхме... Не, не сме ги забравили. Не, забравихме ги в публичното пространство. И виждате, че днес, когато... Вие сте елиминиран, господин Цветанов. Така изглежда. Така изглежда. Това е... Не мога така сега се да ви го опровергавам във вашето студио. Изглежда следното нещо. Не казвам, че това е добро или лошо. Само казвам как изглежда. Изглежда, че вие сте елиминиран. Като... Защо смятате така? Ами защото вие бяхте вице-премьер, вие бяхте министър на вътрешните работи. В цялата тази патърдия се случва, че човекът, който се смята за ваш съратник, така да кажем, Веселин Вучков, изведнъж внезапно подава оставка и то в ден, който се смята за ключов ден. Да, действително беше ключов ден. Нали така? Да. След това изведнъж се оказва, че шеф за шеф на МВР в огледална на вашата позиция е номинирана госпожа Румяна Бъчварова, вице-премьер и министър на вътрешните работи. Известно е, че вие двамата не сте, така да се каже... Това пак е някаква така спекулация, която... Защо да е спекулация? Говори се, знае се. Все пък ние, аз не съм клюкар. Значи, излиза, че вие сте заменен с един човек, за когото казват, че ще облагородява Борисов. Следователно... Разбира се, че има всякакви очаквания, всякакви предположения, всякакви изводи, които може всеки да си направи от всичко това, което се случва. Жертват ли? Момент, по някакъв момент. Начин. В момента аз съм получил доверието на премиера Борисов и на лидера Борисов в партия ГЕРБ, за да бъда председател на парламентарната група на ГЕРБ. Но да не се бъркате в сектор сигурност по никой начин. Не, няма как да стане това.
Защото, как? Кое защото, да стане? Защото сектор сигурност, реформите, които в момента се правят, те са благодарение на инициативата, която е предприела парламентарната група на ГЕРБ в промяна на законодателството и закона за МВР, който вече е факт и Румяна Бъчварова ще има възможността да реализира приетата първа стъпка от реформата, която е в сектор сигурност. В сряда парламентарната група на ГЕРБ, след вчерашните консултации, които проведохме при президента, ще внесеме пакет от закони, които са за военна информация, НРС, НСО и устройствения закон, който ще регламентира дейността на тези служби. Вие така, казвате че... вчера в интервю за 24 часа, че от 2010 година ви отстрелват. Погледнете, което е горе-долу така. Погледнете реално. Заради опитите ви да задушавате така или иначе мафията. Става дума за това, вътрешен или външен огън е това? Комбинация от двата типа огън ли има? Плащате ли за нещо сега? Включително и с това, че ви нарочват за автор на сценарии с участник Веселин Вучков. Не, тук смятам, че това категорично не трябва въобще да се говори по тази тема, защото това са възможни спекулации, които могат успешно да бъдат приложени като поредното внушение. Кой изпитва облегчение, момент, че вие сте момент. Отстранен, така госпожо да се Колезич, каже? Госпожо Колезич, първата оставка на вътрешен министър в кабинета Борисов щеше да бъде на вътрешния министър, ако не бяхме спряли отвличането. Вие щяхте да си подадете оставката, тогава да ви я подадете. Защото, вижте, защото... Ако не бяхме задържали тази група, ако не бях вложил целия си възможен ресурс с колегите, с които работихме, уверявам ви, че аз щях да бъда първият министър от кабинета Борисов, който щеше да си подаде оставката, защото обществото щеше да има нетърпимост към продължаващите отвличания, които вече бяха поредица от няколко подобни. Доволен ли сте от това, което в момента се случва? Не, все пак шефовете на, на ключови в служби, главният секретар, Писанчев, подадоха оставка. Вие го искахте, Борисов се дърпаше. Вучков искаше това, Борисов се дърпаше. Не мога стигна да кажа, че до съм доволен. Защото ние в момента създадохме прекалено голямо напрежение с тези оставки и виждате, че опозицията съвсем умело започва да се възползва с поредните интерпретации и внушения, които се правят. Защо? Защото това е угодната теза на нашите политически опоненти. Коя е угодната теза? Ми всичко това, което се говори кризата в момента за кризата в управление, криза в сектора за сигурност, няма политическо, няма професионално ръководство. Нали? Започва веднага някакви спекулации. Но това се прави тенденциозно, за да може да се отместим от основният акцент на управлението и това, което прави правителството. Между другото, знаете ли кои ще бъдат номинирани за главен секретар, за шеф на ДАНС? Имам информация за няколко лица, които се спрягат. Кои? Но разбира се, че това ще бъде в правото както на министъра на вътрешни работи и разбира се в правото на министър-председателя. Да, той каза. Сами разбирате, че няма да... Кои хора се спрягат? Разбира се, че покривайки специфичните изисквания на закона за МВР и на Държавната агенция за национална сигурност, защото знаете, че там има изисквания за трудов стаж, за професионален стаж и съм убеден, че това ще бъдат действително добре възприети професионалисти в системата. Ама имена, имате ли някакви? Има имена, предвид. Които... От... Интересни хора, не се кажете няколко. Ами мога да кажа, че са достойни. Добре, кажете. И смятам, че това е... Сами разбирате, че няма Солнски, как да стане. Няма как Димитров. Да стане в публичното пространство да излиза от мен тази информация. Но пак казвам, изместването на този акцент, ето, госпожо Колезич, днес може би трябваше да се говори в това студио за политиката, която прави правителството за енергийната ефективност, за санирането. Имаме не, вече 140 блока, това е друга които тема. Многофамилни жилища, това но е разбирате друга ли, тема. Това са важни политики към обществото и хората това, което очакват да това чуят е друга и да видят тема. От управляващите. Въпросът е дали в управлението се разиграват сценарии невидими, които поставят един премиер в ситуация на ядосен човек, който се самоотбранява или жертва партньор като вас. За това става дума. За този тип стабилност става дума. Ама защо трябва да ме слагате в жертва или в нещо? Аз не мога да разбера малко смисъла на тези всички въпроси. Добре, щом не можете да го разберете, аз няма да го казвам. Защото аз не усещам абсолютно никаква промяна. И другото, което е, че
това, което правят. В понеделник ще бъде в Кърджали. Миналата седмица бях в Валенсия при българската общественост. В Брюксел бях. Другата седмица внасяме законопроектите. Ще можете ли да работите добре с Румяна Бъчварова? Разбира се, аз се чух с нея още веднага в същия ден. И разбира се, че тя дори самата ще се нуждае от тази подкрепа, която трябва да получава както от депутатите, но така също и от мен като председател на парламентарната група. А мъчно ли вие, че премиера първо с реформаторския блок обсъжда нейната кандидатура, с вашата парламентарна група не? Премиера и председател на политическа партия ГЕРБ съвсем нормално е в правото си да съгласува евентуално дадени кандидатури с своите политически партньори. Оптимист ли сте за изхода на делата срещу вас? Разбира се, невинен човек може ли да бъде осъден според вас? Според мен може да бъде невинен човек. Осъден, както и виновен да не бъде осъден, в България всичко е възможно. Аз ви питам, оптимист ли сте? Аз винаги съм бил оптимист. Винаги съм позитивен човек. Дори защото вие казвате в същото това интервю в 24 часа, страшно ми е важно местните избори. Да. Какво ще направим? Страшни са ми важни местните избори. Резултат от тях. Сякаш, че и резултат от тях ще потвърди вашата валидност, не, която е атакувана от толкова много хора. И отвън, и отвътре. Ако ме познавате достатъчно добре, ще знаете с какъв хъс се подготвим за всеки един избор. Било то парламентарни, било то местни, било то президентски, било то европейски. Така че в тази посока това е заложено в мен винаги да работя за победа. И затова 8 години имаме 9 поредни победи, благодарение на този ентусиазъм и този хъс и това позитивно мислене, което имам винаги във всяка една предизборна кампания. Не ви е мъчно или ви е мъчно, че загубихте позицията на втори най-силен човек в тази партия? Ма защо трябва да коментираме тази тема? Аз не знам. Слагате съвсем умишлен фокус върху някаква продължаваща, зараждаща се спекулация и интриги. Не, не е спекулация. Говоря за ценности. Говоря за стандарти. Мога ли да ви кажа нещо? Аз съм влязъл в политиката, осъзнавайки това, което трябва да правя. Правейки това в Министерство на вътрешни работи, аз знаех, че трябва да гарантирам стабилността и сигурността на първо място на професионалистите в Министерство на вътрешни работи, за да могат те да бъдат продуктивни. Знаех, че ще си навлеча много неприятности, защото за да се бориш България срещу тежката организирана престъпност, срещу статуквото, е голям проблем, но оценките, които получих от всички евроатлантически партньори, които и до ден днешен продължавам да поддържам съответните контакти, аз мога да кажа, че се гордея с това, което съм правил и се гордея с всичките професионалисти, които бяха до мен и няма да чуете една лоша дума за всички тези професионалисти, които така или иначе държавата загуби един експертен потенциал в лицето на всички тези професионалисти, които споменах и преди малко, но и те са много повече от всички които дадоха всичко от себе си и това им костваше много от техен личен план в личния живот, но също така и в здравословен. Защото за делото, за което вие говорихте, което беше за кетчерите, знаете ли, че там имаше още трима директори, които бяха обвиняеми. И да ми казвате, Гери, че не можем повече да си позволим, позволяваме си го. Защото един човек ви казва, че плаща цената. Да влизат и другите колеги и ще говорим заедно. Благодаря. Мога ли да довърша? Довършете. Защото единият директор, Цветан Иванов, който е директор от 2001 година, в момента е на хемодиализ. Разбрах ви какво казвате. Разбрах ви, че казвате това. Плащам цената. Разбира се. Цветан Цветанов, председател на парламентарната група на ГЕРБ.